Здравейте, драги приятели на здравословното хранене. Аз съм Калуян Гичев. Днес е средата на януари. Забравих точно коя дата. И подрязвам лешниците. И докато ги режа, си казвам, ние дърветата ги тренираме да растат на една страна, което ни трябва да има баланс между вегетация и плододаване. Някои клони, които са тръгнали в една посока, ние казваме, няма да растете в тази посока, защото е по-добре да се насочите към друга, да имате повече светлина, простори и така нататък. И си мисля, то също е при нас хората. Имаме определени качества, навици, някои от които трябва да стимулираме, а други да изрежем, да ги премахнем. Човек, отказвайки се от дадени лоши качества, добива повече сили, както и дърветата. Ето сега някои клони, които сочат навътре в короната, ги премахвам и тя се оформя по-добре и дръвчето ще е по-малко задушено и така нататък. Така че, какво остава? Да си пожелаем добре да подрязваме собствените качества, така че някои да бъдат стимулирани, някои премахнати, някои съкратени, ако не може наведнъж, то не е хубаво сега едно дърво да се изреже толкова много. Едната година едните клони, другата друго, ако е твърде зашумено и няма въздух за развитие. За това нещо има най-различни практики. Човек може да си избере такава, каквато му харесва и да действа. Аз продължавам резидбата. Всичко най-добро и до нови срещи!